Добро утро, господин Велинов. Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Черно море. Пожелаем успешна седмица, защото днес е понеделник. Дай Боже и за вас да е такава. Благодаря ви. Господин Велинов, разкажете ни малко повече за естеството на вашата работа. Много често хората така се докосват до нея, тръгвайки да купуват, например, един недвижим имот, защото много често то е обявен за продажба на една цена, но ако прибегнем до кредит от банка, там изрично точно пише така. Оценител. Точно така. Най-често до оценител се прибягва тогава, когато се купува някакъв имот и трябва да се вземе кредит. Кредита, за да се вземе, има няколко изисквания. От една страна, имота, който се залага, трябва да се оцени. Трябва да се знае колко е от банката. Заради това се налага оценител да каже колко струва точно този имот. Камарата на независимите оценители, която е създадена 2009 година, има регистър на оценителите, който е публичен, като напишете в Google камера на независимите оценители, в десния горен ъгъл излиза публичен регистър, оттам може да си изберете оценител. Някои от банките обаче имат списък на доверени на банката оценители и държат да се работи с тях. От друга страна обаче, за да вземете кредит, трябва доходите ви да могат да връщат този кредит. Затова моят съвет е към тези, които прибягват до взимането на кредит, когато купуват било жилище, било друг имот, първо да се срещнат с една, две, няколко банки, за да разберат до какъв размер могат да им отпуснат кредит. След това вече да сключват договор за имота. Защото сме имали случаи, където идват разтревожени хора и казва: ами аз съм сключил предварителен договор, по който дължа вече неустойка, а пък имота ми, вие казвате, че не струва толкова, банката ми отпуща по-малко и аз всъщност само ще загубя пари и пак няма да го имам имота. Затова реда е първо да минеш през банката, да разбереш с какви средства всъщност разполагаш и тогава вече да в рамките на тези средства да търсиш жилището, което ти трябва. Друго е, например, как се избира имот, когато трябва да покриеш някакви жилищни нужди. Това е най-честото нещо, до което се обръщат хората, когато им трябва имот. Доналд Тръмп, който е един от най-големите продавачи и производители на имоти на жилища в Америка, казва, че когато купуваш имот, който е за инвестиции, когато купуваш за задоволяване на собствените си жилищни нужди, има голяма разлика. Разликата е в това, че когато го купуваш за инвестиция, в някакъв краткосрочен план, примерно 5-6 години, държиш тази инвестиция да може да се възвърне от било от найми, било от следваща продажба, очакваш имота да поскъпва, очакваш наймите да растат или парите, които си вложил, трябва да се увеличат. Обаче, когато купуваш за задоволяване на своите жилищни нужди, има съществена разлика. Тогава не трябва всяка година да следиш, абе растат ли, намаляват ли имотите, защото ти го купуваш за други нужди. Трябва да прецениш дали съответства на твоите изисквания по отношение на отстояние от работата ти, от центъра, от болници, училища, ако имаш малки деца или пък проектираш да имаш такива. Също така, хубаво е да си отбележиш близко ли е масовия градски транспорт, ако ползваш такъв. В София, например, повече се търсят жилища, които са близки до станциите на метрото или до бъдещите станции на метрото. И там цените са по-високи. Господин Велинов, има ли фрапиращи разлики, случвало ли ви се, поне знаете ли за такива, между цените, които се обявяват за продажба от собственик и оценката, която вие правите? Ако търсим
цените на имотите само в сайтовите, обикновено всеки собственик, който продава апартаменти, той се залага някаква по-висока стойност с оглед да има накъде да понамали. И обикновено тази разлика не е повече от 15%. Казвам, не е повече. Някои пък държат твърдо на цената, където пък по-дълго време този имот стои на пазара и ако цените са във възходяща тенденция, рано или късно той се стига тази цена, която продавачът е определил. Но това не е така честа тенденция, защото когато хората искат да продадат някой имот, в по-голямата си част се обръщат към агенции за недвижими имоти, те съответно им дават съвети, обръщат се към оценители, към нас са обръщали, когато искат да продадат, каква според тях е стойността на имота. Не говорим само за жилища. Тук става въпрос, примерно, за земеделски земи, докато за жилища повечето хора имат някаква представа колко вървят жилищата в техния район. По отношение на тяхното жилище, примерно в техния блок може да се продавали апартаменти в скоро време, то примерно за земеделски земи, особено когато са примерно си от Варна, пък земите са в Разградско, Търговешко и така нататък, хубаво е да се обърнеш към специалисти, които да ти посъветват от каква цена да тръгнеш, къде да го предложиш, какви са потенциалните купувачи на твой имот. Така че няма съществена голяма разлика между това, което продавачите и купувачите предлагат и търсят. То иначе няма да има сделки, ако е голяма разликата между исканата цена от купувачите и предлаганата цена от продавачите. Така се формира пазара на база на търсенето и предлагането. Мога да ви кажа, например, за това, че 5 години след началото на кризата все се питахме, ще намаляват ли имоти, намаляват ли. Вече можем да кажем, че има трайна устойчива тенденция. Имотите вече не намаляват, дори с макар и малък процент, те растат. Цените им, по-точно и самите имоти не растат. Говорим за жилищното, за предлагане, тъй като българина традиционно е свързан и иска да притежава жилището си, което не е практика в Европа. Ние сме с най-големия процент на собствени жилища в не само в Европейския съюз. Въпреки, че сме с най-ниски доходи в Европейския съюз. В Европейския съюз може да се каже, че сме с най-ниски доходи, но не сме с най-ниски доходи в света, което може да ни радва, но много често има тенденции, където човека няма доходи, примерно пенсионер с малка пенсия, но пък разполага с огромно жилище. Нещо, което в Европа не е така. Там хората си правят сметка на цялото си състояние, което имат и казва, когато на мен ми трябва малко жилище, се премества в малко жилище, а с останалите пари може да си покрие други нужди. Когато говорим пак за банките и за работата на хората с банките, хубаво е да се търси в повече от една банка, какъв е кредита, който биха могли да ти отпуснат и какви са условията от гледна точка на лихви, от гледна точка на това дали тези лихви ще се променят или няма да се променят с течение на годините. Хубаво е да се заложите някакъв резерв, за да можете, ако случайно има такава промяна на лихвите, каквато настъпи след кризата, да можете да я покриете. Хубавото по отношение на лошите кредити, които така доста се говори по телевизията и в пресата, хубавото е, че са намаляли през последната година някъде с около 16%, което не е малко. Това не се дължи
съществено това, че хората са започнали да си ги плащат, по-скоро са преструктурирали тези си задължения, удължили са периода, за който да ги плащат, за да може месечната вноска да им е по-ниска и да могат да я покриват. Някои от имотите, които са били послужили за обезпечение, са реализирани, получени са приходи от тях. И тук стигаме и до работата, примерно, на оценителите със съдия-изпълнителите. Много често ни задават въпроси, ами не е ли изгодно да си купиш жилище от съдия-изпълнител? Не е ли? Ами, в редки случаи е изгодно. Ще ви кажа защо. Българин е много привързан към жилището си и трудно се стига до там той да се лиши от апартамента си, за да покри там кредит, който не е плащал. Обикновено се стига до тогава, когато това жилище първо не му е единствено, или пък когато това жилище не представлява така някаква особена ценност. В моята практика сме оценявали тавански помещения с косове. Верно е, че има и някои апартаменти, които примерно строител не е успял да продаде и е закъсал заради това, че е взел прито и големи кредити. Но банките, когато са давали тези кредити, те са разчитали че този залог ще покрие кредита, ако стане нещо такова, и не са съгласни да се продават на много ниски цени. Така че, макар че има по-ниска цена като начална тръжна цена, която е определил съдия-изпълнителя, не винаги цените, които се достигат като крайна стойност, са по-ниски от другите. Да, от пазарите. Хубаво е да се следи сайта на публичните, на съдия-изпълнителите, за това, защото там понякога наистина излизат и по-ценни имоти. Там се обявяват тези имоти. Те са задължени, обявяват всички имоти. Може да ги търсти по окръжен съд. Примерно, ако търсти в района Варна, окръжен съд Варна, и ще излязат само тези, които се предлагат в района на Варненска област. И оттам може да се изберете. Също имотите са разделени по видове. Ако търсите апартаменти, може да наблегнете на тях. Ако търсите друг вид имот, да наблегнете на него. Цените на имотите във Варна са едни от най-високите в страната. Съперничим си постоянно с София. Да. Ту сме над тях, ту сме под тях. По-често сме над. Ами, да ви кажа, то търсенето и предлагането е такова, че понеже около 40% от имотите, които се продават покрай морето, се купуват от руснаци, те оказват натиск върху пазара, цените на имотите растат. Само ще ви дам така една информация за строителството. Три са областите, които граничат с морето. Това са Добрич, Варна и Бургас. В тези три области, само през последното тримесечие, през третото тримесечие, във Варна са въведени в експлоатация 100 сгради, в Бургас 69, 35 в Добрич. Общо във всички останали области в страната са около 300, което означава, че малко по-малко от половината предадени сгради са в тези три области. Това е добра информация и за строителите, но и за тези купувачи на недвижими имоти. Като казвам области, то все пак трябва да се знае, че това строителство е съсредоточено предимно покрай брега на морето. Ваканционните имоти, за които преди банките не отпущаха кредити, сега вече отпущат и има цели, как да кажа, примерно в Поморие, големи квартали, където са изцяло населени от руснаци, откриват са руски училища,
Такава е тенденцията. Аз мисля, че не е за лошо. Предлагането според търсенето. Господин Велинов, за съжаление нямаме повече време, но мисля, че изключително полезни бяхме за малкото минути, с които разполагахме на нашите зрители. Много е важно да знаете, да се обръщате към независимите оценители тогава, когато ви предстои сделка с имот. Независимо дали искате да купите или да продадете, това са хората, които неадекватно могат да ви кажат стойността на този имот, да ви насочат на самия пазар, на къде е ориентиран и какво точно трябва да направите. Благодаря ви. Благодаря ви.